не стана, но какво става high school? Искам само да ви напомня, че аз съм тук, за да кандидатствам за корицата на албума на нашия клас. В смисъл, вие гледате хора, благодаря ви, че гледате, но както и да е. Аз мисля, че аз, знаете, кой е по-свестен в този клас от мен? Една лейка пейка, ако не се пребие, ако не набие някой мук, последната е тя, пълная, другата, махни се лейка, извадаш ми всичко, на другата, тя какво? За нея просто нямам коментар. Нейните умения са просто бруталка. Елате, покажа. Хайде. Ето един трик. Абе, лейка! Наздраве! Искам само да ви кажа, че не сто трик. Искам да ви докажа, че аз трябва да съм на корицата на албума на мъжоредките крастава жабка. 3, 2, 1... Добре, този път пак не се получи. О, фела просто! Да те науча ли? Аз съм била... Не. Била съм 10 пъти на корицата на това. 9. Направя вчера. Не, ще направя блъсна, защото не блъсна. Да, и боси да сме. Всички от хайдскула, които искат да кандидатстват за корицата на албума, се събуват. Да. Първото това, което ти погледнеш. Това е циганско. Аз искам да правя рундата. Нека да пробвам. Ти правиш циганско. О, окей. Чак. Добре, снимай. Така, ще ти покажа няколко трика. Първия. Добро. Така. Втория. Сега трябва да се засиля обаче. Когато ще го останеш така, бъде е така. И ако искаш да го направиш това толкова добре, да направиш просто... Ако искаш нещо друго да научиш, елате. Искате предно да научите да се изправят от мост? Важно. Не, вие не трябва да правите тази грешка. За да го правите предно, перфектно. Както знаете, кажи ми, че аз го мога. Можеш го! Айде, лейка. И ти си ме виждала. Да, наистина. Имам вие да мога да покажа. Но, ако искате да научите нещо, което вие не можете, примерно, хубава стойка и да ходите, това е едно от много трудните неща. Но, останете до края на видеото или до когато стигнем 10-та часа, ще покажем най-готините трикове как се правят. Бай! Сега е време за интрото на Лея. Старт! Здравейте, приятели! Какво закъсвам аз? Вие не знаете. Нищо. Старт! Кой закусва всяка сутрин? Никой освен мен не закусва. Аз не закусвам. Другите останали в Sky School закусват. Аз пия кафе, като не закусвам. Вижте този трик. Никой не може да го направи. Чакайте. О! Уоу! Голяма драматика. Добре, малки момичета се състезават. Лея никога няма да остави ситуацията така да се замаже. Лея сега показва своят трик, за да замаже ситуацията. Окей, Лея се опитва да замаже ситуацията. Някой остана без сечене. Окей, да видим дали Вики ще остави ситуацията. О, не! Вики прави още по-фатално нещо. Лея няма да остави нещата така. Покажи. Жабка. Ще покаже ли тя? Охо, колко готино! Нека да видим дали Вики ще остави ситуацията по този начин. Нека да видим какво ли ще направи тя. Бом! Я дръжте и аз малко да замажа. Дръж. Хайде, хоп. Изкарайте всички, хоп. Воу. Плексиш ли нещо? Да. Вики. Снимай. Хубаво. И Вики. Да го купина на моето. Не, стоп. Добре.
Окей, нека да видим какво става на битката. Елена флексва, показва своите умения по карате бокс. Моя брат се бие само с ръце, с бокс. Тя сигурно това иска да я пусна. Хоп, ето, Вики даджиста. И оркестъра. Казваш ви какво флексвам аз? Ето, Вики замаза ситуацията. Показа своя три. Охо, превъртане. Хоп, скачане. Хоп. О, на заден мост. О, браво. Замазваме ситуацията. Лея, както я знаете, няма да стане положението така. Покажи танцовите си умения на Лея. Savage love. Need somebody break my heart. Looky. Oh, не. Вики. Oh, savage love. This. Браво, Вики. Браво, дай. Дай. Елена, няма да оставиш положението така, нали? Не, никога няма да остава положението. Това е епизода на корицата на списанието. Хората отдолу ще напишат кой печели. Затова трябва да се справите възможно най-добре. И някой пръдна изгледа. Хоп! Бам! Бам! Елена, стоп! Бам! Елена няма да остави цялата популярност да падне по този начин. Вики се опитва да я свали на земята. Опа! Почваме! О! Бой! О! Обсъждане. Някои го въртат. Дали той ще отмъсти на удара и за срамощната ситуация. Леле, какъв бой! Леле, какво нещо! Не съм ставал свидетел на нещо по-драматично. Драматургите се борят и се флексват. Кой ще спечели албума? Бам! Кой се разби? Време е за катапулта. Деве Меко! Май замазахме положението. Добре, да спрем с това. После Лени ще... Сега ще е по-спокойно, че вече имаме пострадали. По-спокойно неща ще направим. Което е Лена? Първо, Елена е първа. циганско колело. Пробвай възможно най-справо. Шмайнака се. Лея се показа на Макс. Време, Вики. Малко ще спусни нещата в плетство. Елена Да се рани при миналата ситуация. Лея, починете и гледайте, докато Вики замазва всичкото положение и се опитва да стане това. Леле, какво нещо? Леле, какви завъртулки? Леле, какви неща? Това беше готино, нали? Да. Още нещо.